Здравейте на всички! Добър ден! Надявам се ме чувате добре. Много се радвам, че сте тук с мен и ще споделите така приблизително следващият половин час в моята компания. Сега ще споделя своят екран, за да започнем с темата от днес. Темата от днес е Scopus. Днес ще разгледаме съвсем така набързо и базова информация за Scopus, как той може да ви бъде полезен и какво точно представлява за всички, които за пръв път се сблъскват с Scopus. Аз съм Радостина Иванова и съм обучител на базите данни на Elsevier за България. Искам само да кажа, ако случайно сте пропуснали нашите предишни вебинари, можете да посетите страницата както във Facebook, така и страницата на Training Hub, където ще намерите както информация за бъдещи онлайн обучения, така и записи на предишни такива. Днес, както споменах, ще говорим за Scopus. Първо малко така технически уточнения по време на вебинара. Сесията се записва, така че автоматично вие ще получите линк с записа от вебинара, който също отново ще бъде наличен в Training Hub на Elsevier в страницата за България. Разбира се, ако смятате тази информация за полезна, може да споделите този линк с колеги и приятели. Също така, автоматично ще получите по вашият имейл, с който сте извършили регистрацията си, PDF вариант на тази презентация, така че винаги, когато имате нужда от някаква информация, може да отворите тази презентация. Ако искате да зададете въпрос, да направите коментар или някакво уточнение, може да го направите по няколко начина. Може да използвате Q&A боксът, който се намира на вашите екрани. Може да използвате, разбира се, и чат бокса за комуникация с мен. Може да използвате и опцията за вдигане на ръка, където ще ви дам думата, за да можете да зададете вашия въпрос или да направите някакъв коментар. Също така, ако по някаква причина възникнат някакви технически неизправности, не виждате моят екран или не ме чувате в даден момент, също може да използвате тези опции. Надявам се да няма технически проблеми, разбира се, но дори ако възникнат такива, ще се надявам да реагираме бързо. Така. И сега можем да започнем с същината на нашата тема от днес. Първо ще разгледаме какво точно представлява Scopus, какви са предимствата да създадете потребителски акаунт в Scopus. Всичко това, разбира се, ще бъде и показано по време на демонстрация, създаване на акаунт, персонализиране и характеристики на акаунта. Като, разбира се, и по време на самата демонстрация ще разгледаме и какво представлява самата страница на Scopus и какви опции ни предлага. И накрая ще оставим, разбира се, и време за вашите въпроси и отговори, ако има такива. Ако няма, моите контакти са в края на презентацията, така че ако възникне нещо в по-напред във времето, винаги имате възможност да се свържете с мен. Какво представлява Scopus? На първо място това, което имате нужда, това е качествено съдържание, без значение дали основната ви цел е просто проучване на научната информация, да търсите къде да насочите, към кое изписание да насочите вашите научни изследвания, да търсите сътрудничества, да търсите рецензенти и така нататък. Ако, например, сте библиотекар, работите в сферата на научната информация, ако работите в университет или някаква друга научна институция, Scopus е чудесна база данни за вас по ред причини. Една от тях е, че Scopus съчетава изчерпателна и конкретна база данни с резюмета и цитати и свързано научно съдържание.
Чрез Scopus имате възможност да идентифицирате и анализирате към кои списания да изпратите вашите научни изследвания или кои списания да четете. Може да проследите и да оцените влиянието на даден изследовател чрез нашите авторови профили. Също така и благодарение на тях бихте могли да вземете решение с кого да сътрудничите. Може да проследите въздействието на научните изследвания и да наблюдавате глобалните тенденции. Може да намерите и ново актуално изследване, което е публикувано в даден област. Можете също така да разширите вашия кръгозор, като намерите и допълнителни изследвания по дадена тема. Можете, разбира се, да разграничавате изследователски теми, благодарение на нашата пълна база данни, която обхваща всички области. И по този начин може да намерите и нови идеи. Scopus помага за бързо намиране на подходящи и надежни изследвания, идентифициране на експерти и достъп до надежни данни, показатели и аналитични инструменти за подпомагане на вземането на уверени решения относно дадена изследователска стратегия, което всичко се извършва в рамките само на един абонамент. Scopus бива избиран от водещи академични, бизнес и правителствени институции от 2004 година насам. Scopus обединява високото качество и обхват на данните, както и усъвършенствани технологии за анализ. Също така Scopus помага да се бори с хищническото публикуване, като защитава целостта на научните трудове, да направи изследователския работен процес по-ефективен и ефикасен, да даде възможност на различни институции да подобрят своите резултати, рейтинг и репутацията си, както и може да подпомага финансиращи организации да оптимизират своите инвестиции. Чрез Scopus бихте могли да разберете кои са най-новите области на изследване, ако разбира се имате интерес ако вашите научни интереси са насочени интердисциплинарно, може да откриете кои са водещите експерти в даден област, можете да разкриете и един пълен спектър на най-новите изследвания. Scopus разполага с изчерпателни научни данни и литература, както и с различни аналитични инструменти, които ви помагат да бъдете в крак с времето, да изпреварите конкуренцията също така. Ако някои от най-новите изследвания останат незабелязани или се пропуснат възможностите за разчитане и подобряване на тези изследвания, Scopus разполага с възможно най-новите и актуални научни статии, изследвания, книги, глави от книги и така нататък. В базата данни Scopus ще намерите повече от 90 милиона артикула, което означава, че ще намерите информация за повече от 90 милиона публикации от цял свят, което са само рецензирани научни публикации от различни типове, дали ще са списания или книги, статии от конферентни събития също така. Scopus разполага и с над 70 милиона авторови профили до момента и над 90 хиляди профили на афилиации. Тези профили се изграждат посредством публикувани статии, от които ние взимаме наличната библиографска информация и тази, която е информация за посочените институции. Добавяме още допълнителни данни, като по този начин можем най-добре да ви покажем информация както за автора, за основните области на неговото изследване и разбира се къде е извършил своите изследвания. Тези документи идват от над 7000 издателя в цял свят. Също така бих искала да отбележа, че Scopus е и абстрактна база данни, така че имате възможност да прочетете кратко резюме на всяка публикация, която сме индексирали в базата данни Scopus. Също така това е и база данни за цитати, както и много други показатели, които ще ви позволят по някакъв начин да вземете кое решение е най-подходящо за вас, кое съдържание е с най-добро качество,
кои съдържания имат най-голямо въздействие върху работата на дадените изследователи. Така че моят апел е да използвате всички тези метрики, аналитични инструменти, с които разполага Scopus. Също така възможността за точно проследяване и анализиране на цитати или публикации, както заявяване на авторството, позволява на потребителите на Scopus да вземат контрол върху своята научна кариера. И всичко това е представено изключително достъпно, без да се налага да кликате на много места. Всичко е много лесно видимо и откриваемо. Що се отнася до съдържанието на Scopus, на този слайд съм представила една обобщена информация, която е до февруари 2023 година. От лявата страна имате възможност да видите и да проследите, че ние покриваме всички области. Някои хора, например, си мислят, че Scopus е предимно база данни за здраве или наука. Но тук виждате, че покриваме всички области, като също така може да се види и че броят на списания за социални науки е така най-голям, които са индексирани в Scopus. Друга интересна информация относно съдържанието на Scopus е, че базата данни се обновява ежедневно, което означава, че приблизително 12 000 нови индексирани статии на ден се появяват. Така че това е един така доста голям брой. Също така на слайда може да се види, че има и повече от 25, даже 27 000 активни списания, рецензирани. Какво означава активни? Означава, че все още приемат нови статии за публикуване. Също така Scopus разполага и с доста богат архив, така че реално броят на списанията е доста по-голям. Покриваме, разбира се, също и списания с отворен достъп, които може да намерите, също книги, информация за книги, конференции и патенти. Също така покриваме и Article in Press, които в момента датират до над 8700 заглавия. Представям тази информация, защото тя би била полезна за вас, тъй като това ви осигурява ви подсигурява, че съдържанието на Scopus представя най-новите разработки. Разбира се, не трябва да се забравя, че съдържанието на Scopus е много строго подбрано и въпреки, че има много източници и списания, които се индексират тук, това все пак няма как да е 100% от световната научна продукция да бъде индексирана в Scopus. Разбира се, възможно е да има списание, което вие познавате, знаете, че има добри статии, но то не се индексира в Scopus. Възможни са две причини за това, като едната е, че редакторът на списанието или издателя не е представил заглавието за оценка, така че реално консултативният съвет по подбор на съдържанието няма как да знае за това заглавие. И разбира се, втората възможна причина дадено списание да не се индексира в Scopus е това, че експертният съвет е дал негативна оценка за индексиране на списанието, но тук бих искала да ви успокоя, че се предоставят и възможности за повторно кандидатстване. Сега вече ще се спра по-конкретно на това как да работим с Scopus и какви са предимствата на това да имаме потребителски акаунт. Искам само да отбележа, че потребителският акаунт всъщност се различава от авторовият профил по това, че авторовите профили биват автоматично създадени в Scopus в резултат на
две публикации в списания, които са индексирани от Scopus. Реално създаването на авторовият профил става след публикуване на статия, автоматично извличане на информация за авторите, както и техните афилиации. От друга страна, потребителски акаунт би могъл всеки да направи, което, разбира се, апелирам, тъй като по този начин Scopus ще ви предостави една възможност за персонално изживяване, използване и оптимизиране на платформата. Всичко това става посредством това табло за управление или така наречения дашборд. Имате възможност да си запазите различни търсения и списъци, да кажем, с автори, с цитирания, с списания, каквото изберете. Може да настройвате известия, така че по имейл да идва цялата нова информация. Както и, разбира се, опцията за отдалечен достъп, която е изключително полезна, особено в последните години, когато вече предимно се работи в къщи. Scopus, както ScienceDirect, така и Mendeley работят на принципа удостоверяване на ID, което означава, че за всичките тези решения вие може да имате само един акаунт и може да се движите безпроблемно през тях, без да се налага да използвате различни пароли и имейли, потребителски имена за всяка платформа. Така, това информационно табло ще го покажа, разбира се, и по време на демонстрацията. А на следващият ни вебинар, който е за Scopus, ще разгледаме и по-подробно как да запазваме търсения и как да настройваме нотификации. Сега ще продължа напред с нашата онлайн демонстрация. Ако няма някакви предварителни въпроси, мога да пристъпя директно към нея. Мога, разбира се, и да оставя няколко секунди, ако някой нещо се сеща да зададе като въпрос. Така. Сега ще изляза от тук. И ще вляза в Scopus. Надявам се, виждате екрана. Няма проблем. Чувате ме добре. Няма някакви технически проблеми. От Scopus можете да влезете, както и от страницата на Elsevier, така и можете да го напишете просто в Google и това ще е първият резултат, който ще излезе. На вашето внимание са представени няколко опции за търсене в Scopus. Имате възможност да търсите документи, като допълнително имате полета, по които може да търсите. Най-често търсене на документи и статии се извършва чрез името, абстракта и ключовите думи, тъй като повечето изисквания към статии са ключовите моменти в дадена статия, действително да се съдържат в заглавието, абстракта и ключовите думи. Имате възможност да търсите по автор, по първи автор, по име на източник, по име на статия, абстракт, ключови думи отделно, афилиация, по име, град, държава. Виждате тези много филтри за резултати. Можете да търсите и DOI номер на дадена публикация, конференции и ОРКИД номер, което предимно засяга авторовите профили. Може да добавяте и допълнителни полета, да ги свързвате с булеви оператори, за да систематизирате и филтрирате вашето търсене. Другата опция, която може да търсите, това е по автор. Може да търсите както по ОРКИД номер, който знаем, че е индивидуален за всеки автор, така че ако има някакво дублиране на имената, по този начин те биха могли да се идентифицират лесно. Или по име на автор, като съответно тук пишем фамилията и първото име на автора. Също така имате възможност да търсите и по афилиации.
И ето тук може да го запишете. Тук по-надолу са ни представени директни бутони до нашата история на търсене и до запазените ни търсения. Къде още можем да ги намерим? Както споменах, ето тук, когато кликнете на вашето име, виждаме всички действия, които сме извършили в Scopus, в случая запазени търсения, нотификации, референции и така нататък. Може да погледнете, разбира се, и вашият акаунт или да излезете от него. Сега, като по-общо търсене, ще разгледаме ето този таб, който е за източници. Ето тук също можете да търсите както по заглавие, така по област, по издателство и по ISSN номер, който също е индивидуален за всеки издател. Виждаме, че получаваме един доста голям брой резултати, над 44 000, но тук отляво имате различни филтри, с които може да прецизирате вашето търсене. Например, ако искаме да видим кои списания са индексирани в Scopus, можем да търсим, ето тук по Publisher, и да напишем Elsevier, например. Ето така, маркираме кутийката и кликаме на Apply. Това е списъкът с резултати, който получаваме, като отново тук можем да прецизираме нашето търсене, можем да търсим по квартили, брой цитирания. И това представлява нашия списък с резултати. Имаме заглавието на изданието, SiteScore. Ако случайно тук не знаете кое какво означава, можете да кликнете и ще ви отведе до информация за това какво точно означава. Или тук в случая да сменяте възходящ и нисходящ ред. Цитирания в даден период от време, брой документи, тук нов публишър, различна библиографска информация, която смятам, че е така доста важна за всеки изследовател, който търси на къде да насочи своите научни изследвания. Така, в случая сега ще се върна. И от тук, след като сте разгледали тази информация, можете, разбира се, да изтеглите целият списък. Може да кликнете и ако искате да научите повече информация за конкретният лист. Бихте могли да екстрахирате само част от информацията. Може да изберете всички. Save to Source List. Ако кликнете на Save to Source List, тук виждаме, че сме маркирали прекалено много. Затова, примерно, ще избера само тези двете. Save to Source List, когато кликна, тук можете, разбира се, да... Ако, примерно, търсите по някакви тематични области, може да си запазите списания, които са по конкретната област. Или тук вече може, ако вече сте създали списък, да добавите към някой от списъците и кликате Save. След което, тук отново от вашето име, може да видите кои са вашите запазени списъци или търсения. Сега малко по-конкретно искам да се спра върху това какво представлява страницата на дадено списание и каква информация ни носи. Тук отдясно е библиографската информация, различни метрични показатели. Тук, разбира се, има информация за това кое как е изчислено, както SiteScore, ранг, тренд и така нататък. Имате възможност да прочетете всички документи. Отново имате възможност да запазите целият списък с статии към този източник. Можете директно да отидете към сайтът на дадено издание. И тук отново са различните показатели. Така,
Тук също има една интересна опция, която ви се предлага. Тя е да сравнявате източници. Като ето тук може да добавим някакъв друго списание, с което да сравним, да кажем, що... нещо такова, примерно, All Subject Areas, кликаме Search. Ето го тук. И сега Scopus ще направи сравнение между двете издания. Разбира се, това отново е много полезно за вземане на решения, на информирани решения за това къде да насочим нашите научни изследвания. Виждате, всички тези графики сравняват списанията по показатели. Ще се върна отново на Source. Другият удобен вариант, по който може да търсите, ако не знаете конкретно какво да изберете, можете по област и виждате, че имате един голям набор от области, които Scopus покрива, така че да може да търсите и да разглеждате. Друго важно нещо, разбира се, това е ето това бутонче, което е за въпроси и нашият support център. Тук ще намерите както отговори на най-често задавани въпроси, така и различни туториали, различни клипчета за това как да се търси. Ето тук най-често задавани въпроси. Най-вече въпросите, които възникват относно Scopus, това са по авторовите профили, които ще разгледаме малко по-натам, но тук можете директно да търсите по ключова дума, ако все още сте нови в Scopus, не знаете съдържанието точно на базата данни. А тук в Support центъра със сигурност ще ви помогнат. Така че апелирам, ако не сте работили с Scopus, първо да разгледате страницата, която е за Support центъра. Така, тя ми изникна тук наново. Така, мисля, че с това изчерпваме днешната тема и нашата демонстрация. Сега ще оставя малко време за отговори, за въпроси и отговори. Някой нещо се сеща, нещо, ако трябва допълнително да покажа. Така. Някой вдига ръка, така че позволявам говорене. Може да анмютнете вашият микрофон и да зададете въпрос, ако желаете. Здравейте. Здравейте. Интересуваме как можем да експортнем ревю, рецензия в някое списание и да го прикачим към Scopus. Има ли такава? Когато трябва да се добавя някакво съдържание в Scopus, било то статия или нещо такова, за ревюта да ви кажа, за рецензии не съм много сигурна, че може да се добави към Scopus, но това бихте могли да попитате от сапорта, само една секунда, за... Има тук... Add missing document. То даже ще ви покажа. Document correction. Ето тук може да погледнете, но пак ви казвам, не съм сигурна рецензии дали могат да се добавят. Тъй като тук реално в Scopus имаме индексирани статии и реално информацията, която е тук, е за съответно метриките, цитатите и абстракт. Да, защото в Orcid се появяват някои мои рецензии, които съм правила. Също в Web of Science. Те сами се ги намират, но не всички. Mm-hmm. И мислех, че и в Scopus има такава опция.
Да, реално за рецензии по-скоро не. Оркид по принцип, да, там се съдържа малко по-различна информация. Да. Но по принцип, ако сте активирал вашият авторов профил, сте го свързала към Оркид, разбира се, който се интересува, може веднага да ви потърси и там и автоматично Скопус препраща към Оркид. Добре, благодаря. Добре. Добре, ако няма за сега други въпроси, ако за нещо по-късно се сещате, няма проблем да ме потърсите по имейл. Надявам се, ще бъда полезна. Повече информация може да намерите и в различни социални мрежи, Twitter, блог, нюслетър и така нататък, където се и публикува най-актуалната информация за апдейти на Скопус и така нататък. Също така, отново може да посетите нашия тренинг хъб, където има онлайн обучения на различни езици. Разбира се, ако не искате само на български, може да посетите тренинг хъб за Централна и Източна Европа. Има информация както за предишни, така и за бъдещи онлайн обучения. Накрая бих искала да ви подканя да оставите вашият фидбек относно обучението, като попълните нашата анкета. Това е важно за нас, разбира се, за да знаем от каква информация се нуждаете, какво трябва да подобрим. Също така може да посетите нашата страница както за България, така и за Централна и Източна Европа. И отново може да ме потърсите за въпроси относно решенията на Elsevier на конкретният имейл, който ще получите заедно с цялата презентация. Искам да ви благодаря, да ви пожелая весели празници, топли, светли, бъдете живи и здрави и до следващия път. Хубав ден!